Идвам да те тълмоча чрез малко. Здравейте. Здравейте. Госпожо Ковачева, одобрявате ли кадровата политика на Висшия съдебен съвет? Утре ще се запозная с Висшия съдебен съвет лично и смятам, че съвместно ще посрещаме предизвикателства. Ще успеете ли да бъдете опозиция като госпожа Попова? Надявам се да бъда човека, който подава ръка за сътрудничество и да достигна и да надхвърля високата летва на госпожа Попова. Друго въпрос? Няма въпроси да тръгваме. Въпроси към двете ви. Госпожо Попова, предполагам, че тръгвате с чувство на удовлетвореност, но малко преди да започне мандата на ГЕРБ, Бойко Борисов беше казал една култова фраза: ние ги хващаме, те ги пускат. С днешна дата, мислите ли, че все пак съдебната система достатъчно силна е била, за да не ги пуска? И госпожо Ковачева, в края на вашия мандат ще бъдете ли спокойна, че тази реплика няма да я повтори Цветанов? Благодаря ви. Работата на съдебната система не се изчерпва с една реплика. Едни ги хващат, други ги пускат и смятам да приключа до тук. Моята задача ще бъде да подкрепям съдебната система, да работя в диалог с тях. Наистина разчитам, че в края на мандата съдебната система ще продължи да бъде независима и аз смятам, че тя е такава и сега. Реформата в съдебната система е свързана с европейските приоритети на България, с промените от договора на Лисабон, с Стокхолмската програма. Това са европейски перспективи, т.е. съдебната система в България наистина се променя и следва да се промени в контекста на членството на България в Европейския съюз. Министър Ковачева, какво е първото нещо, с което конкретно ще се захванете от първия работен ден в тази съдебна реформа и какво от вашата предшественичка ще промените и какво ще запазите? Първото нещо ще бъде да се запознае с екипа на Министерство на правосъдието. Разчитам на подкрепата и приемствеността от страна на госпожа Маргарита Попова. Благодаря ви за въпросите. Може ли, последва само секунди.